10 проверки до сега са направени на собствениците на фирма, продаваща петролни продукти, на Светлозар Терзиев и синът му Живодар Терзиев. Вчерашната била в 16.45 до 19 часа в петролната им база в Агробиохим, съобщиха на нарочна пресконференция двамата. До снощи приемах ежедневните проверки за случайно съвпадение по време, защото контрол трябва да се упражнява, а той е част от дейността на държавните органи. Последната проверка от страна на ДАМП, или тъй наречената Държавна агенция за метрологичен технически контрол и по-специално Главна дирекция контрол качество на течните горива, показа и с последващите действия на ръководството и служителите от снощи, че всъщност аз като собственик, управителите и работещите във фирмите ми сме подложили на брутален, безпринципен административен терор от страна на държавната администрация в родината ни. Безпринципен тормоз нарече проверката, която трябвало да покаже, че дизеловото гориво в терминала не съдържа необходимия процент биодобавка. 20 години търгувам с горива, заедно с моя баща. За 20 години и последните 5 като управител нямам нито един акт на юридическото лице, което представлявам и аз като физическо лице, от нито един държавен, общински и какъвто и да било надзорен орган на територията на Република България и Европейския съюз. От 25 септември насам проверките във фирмата от страна на различни контролни органи се зачастили. В държавния бюджет дружеството е внесло налози, както следва. За 2012 27 милиона 670 хиляди лева. За 2013 29 милиона 470 хиляди лева. До октомври 2014 34 милиона и 300 хиляди лева и до края на годината трябваше да надхвърлим 40 милиона лева преки и косвени данъци към бюджета. Големите количества дизел се съхраняват задължително без олио. Биосъставката в дизела предназначен за транспорт и ние сме напълно изрядни, обясняват Терзиеви. Ако двата компонента се смесят при по-дългото им съхраняване, ще се разслоят и олиото, което е по-тежко, ще се оттъи на дъното. По тази причина смесването им чрез впръскане на специална технология става в момента, в който горивото напуска базата. В противен случай глобата на бензиностанция е по 50 000 лева на пистолет, а на петролната база е 500 000 лева, допълва Живодар Терзиев. Преки изпълнителки на нареждането за запечатване на терминала били две служителки от офиса на агенцията в Хасково, казват Терзиеви. Аз поглеждам протокола от изпитанието и казвам, да, то горивото наше няма проблем, дайте да разписвам. Нали? Всъщност, явно, вие сте се пристарали да ми кажете, че сте тук да ме запечатвате, защото хора, аз се гордея с това горивото, няма нищо. Едната госпожа започна да плаче, ще ви дам имената и да казва, всъщност от София така не нареждат. Евгения Димитрова и Даниела Иванова споделили пред Терзиеви за силен натиск от началниците им в София. Следващата крачка е задължително предписание за забрана на предоставяне на пазара на описаното по-горе течно гориво, гориво за дизелови двигатели в количество от резервуар, за което е установено, че не съответства на изискванията. И тук вече аз изумях. Но малко преди пломбирането все пак от София спрели това действие, като разбрали, че петролната база е доставчик на газел за учение на НАТО, както и за гориво за отопление на 100 детски градини в Южна България и за ЕС Гълъбово. Според собствениците, те се заканили да разгласят в медиите случая. Свидетели на тази проверка стават руски контрагенти на фирмата. Те смятат, че такива проверки от служителите на Държавната агенция по метрологичен контрол показват, че или те са въпиющи некомпетентни, или са някаква грешка, която трябва да се поправи. Потърсихме за коментар по случая председателя на Агенцията за метрологичен и технически надзор в София Стефан Цанков. Ето какво каза той по телефона. Дамата ме извършила проверка в петролна база в Стара Загора, в която гориво, което е декларирано за разпространение, включително и с подпис на собственика на базата, че е декларирано за разпространение, което съгласно закона за чистота на атмосферния въздух е необходимо да имат биодобавка и за разпространение. Съответно, в това гориво е установено, че няма такава биодобавка. Съответно, ще бъдат съставени актове за административни нарушения. Значи, сумите, които цитират, въобще не може да се говори в момента за сумите, и като акт не е съставен,
Но законът изрично казва член 47, че се пристъпва към затваряне на такива обекти, които разпространяват гориво, което няма биокомпонента в него. Оказва ли е натиск върху служителите от Хасковския офис? Няма никакъв натиск, казвам върху никой. Самия господин Терзиев си е подписал, че горивото за разпространение. Не знам какво друго да коментирам. Ако проверяваните смятат, че има нарушение, могат веднага да изпратят сигнал. Ние нямаме данни, че има нарушение от тяхна страна. Кой какво е казал, чул казал, аз не мога да коментирам. Има стандартни процедури, записани в закона, по който работим, и наредбата към него, така че изпълнени са действия само по тези процедури. Светлозар и Живодар Терзиеви нямат намерение да внасят случая в съда. Според тях двете служителки от Хасково са си свършили добре работата. Известяват за случилото се чрез медиите, защото смятат, че тези проверки са да се събират едни пари. Известно е също, че горивото на петролната им база се продава на малко по-ниски цени от тези на останалите доставчици.